Тревожността е сигнал за заплаха, ама фалшив. Истина или лъжа? Най-често това е истина. Защото, както една антивирусна програма на компютъра може да е твърде остаряла и повредена и да генерира фалшиви сигнали за заплахи, така и с нашите подсъзнателни програми. Въпросът е там как да преинсталираме тези програми, които генерират тревожни сигнали. Аз стартирах своя път към живот без тревожност, с наблюдаване на усещанията в тялото ми при всяка една атака на тревожността. С това целях да приема предизвикателството и да освободя съпротивата, която ние имаме склонност да генерираме подсъзнателно. Но за целта наблюдавах безпристрастно, като страничен наблюдател. А колкото повече съпротива генерираме, толкова повече се усилва страданието. Наблюдаването е и практика за присъствие тук и сега. А само присъствайки тук и сега, ние можем да заменим страданието със спокойствие и радост.